Говорите в студиото, при нас е Денислав Иванов, който е студент в Военната академия сигурност и отбрана, но в предишните гостувания беше тук като представител на политическа партия Пряка демокрация. Сега ти си в така едно висше учебно заведение, в което човек не трябва да се занимава много с политика. Ами, да, така е. Интересно е, преди много години, аз така съм чувал, че едно от най-елитните неща, което човек може да направи, е представител на определена партия, да отиде при него, да се срещне, да му каже, вие сте един от най-добрите във випуска, искате ли да започнете политическа дейност, да влезете в определена комисия или нещо. Докато сега е срамно човек да бъде член на партия. Аз все още съм представител на партия Пряка демокрация. Това няма лошо. Да, и лошото е, когато, както имахме един случай напоследък, народни представители, избрани от листата на една партия, почват да се отказват, преминават в други структури, в предишни кабинети го е имало многократно това. Да, да, това е много лошо. Примерно и сега един от министрите, който е предложен в момента от професор Габровски, той беше министър в кабинета на Петков, който свърши преди няколко месеца. Лично според мен това е много порочно, как определен човек бива гласувано за него с преференция, а в един прекрасен момент той бива принуден да се откаже. Вие говорите за Никола Павлов. Да, да. Искам да ви кажа какво е казал преди малко Кирил Петков за него, да, във Фейсбук. Това е човекът, причинил щета средно от над 1 милион лева на ден на България. Саморъчно подписал договор за отказ от евтиния азерски газ и прехвърлил количеството към Газпром. Павлов трябваше да бъде разследван, но прокуратурата изе материалите, а после стопира процеса и така нататък. Вие говорите за бившия шеф на Газпром, който сега е предложен за министър на енергетиката. Да. Аз имах предвид министъра, който е предложен за министър на външните работи. Той беше министър в кабинета. Казахте на енергетиката, за да, това. Да, моя грешката, да. Но да, прокуратурата го разследваше, този същия човек. Доколкото знам, те го разпитваха близо 5 часа преди няколко месеца. Доколкото знам, нищо не намериха срещу него. Но пък Илиян Василев, аз четох негов коментар, той каза да се назначи Николай Павлов за министър на енергетиката. Е все едно Ал Капоне да бъде назначен за ковчежник на съкровищницата. Ама те пък и него го затвориха заради неплащане на данъци. Така да, че винаги така, може да, да се да намери. Стига да има желание, господин Колев. Да. Стига да има желание. Просто... Сега, няколко думи за темата, която вълнува цяла България. Тази сутрин, 10 часа и 30 минути, вече разбрахме състава на проекто кабинета на професор Габровски. Да. Вие какво мислите? Ами, аз ще го цитирам него лично. Да. Той каза, че лицата не са познати на всички. Да. На мен също. Аз не мога да кажа, че познавам подробно. Аз се запознах с тяхната биография. Нали, хора с сериозна биография, представени за експерти, които са били по различни агенции. И сериозен политически живот. Да, определено. Това, което ми направи впечатление, са двама министри. Единия е министър на образованието, който е магистър който е доктор на медицинските науки. От Плевенския университет, гинеколог, един от добрите специалисти на тази компютърна апаратура Да Винчи. Да, невероятно, но защо не е министър на здравеопазването? За съжаление, единственият български министър на образованието, който е бил начален преподавател, среден гимназиален преподавател, университетски преподавател, е Иван Вазов. След това са такива определени обекти, които, колкото и да са добри в своята дейност, за съжаление, ние трябва да инвестираме в нашето образование. Без образование нямаме бъдеще. Така е, но в края на краищата вие виждате, че вече имаме проекто кабинет. Възможно ли е според вас той да стане вече и постоянно действащ кабинет? За какъв период от време няма да говорим? Аз лично не мога да преценя. Като млад човек. Не мога да преценя. Според мен няма да успее да събере достатъчно подкрепа, което лично не е правилно. Тези народни представители, които там определени хора са гласували за тях, да отидат да се разберат. Виждаме какво стана в Германия. Германия, колкото и бяха различни, те направиха една коалиция. Кабинет се състави. Ние ходим на 5 избора за народни представители и те отиват там, за да се карат. Не е редно. Тези хора трябва по някакъв начин да се научат да работят заедно.
И ако не могат да го направят, то място им не е там. Ами, те са били в различни кабинети. Една част от тях с така различна насоченост, служебни, постоянни да, кабинети. Това да. Също прави впечатление, че много от тях са бивши заместник министри, министри. Друго, което прави интересно, на мен ми направи, ми стана интересно, е, че друг път заместник министри биват министъра на външните работи, министъра на вътрешните работи. Този път имаме съвсем министър на правосъдието, който е и другия. Даже аз не разбрах дали ще бъде министър. Тя е министърка на правосъдието, да, и те са две. Да, и вице-премьер. Да, но едната е само вице-премьер. Да. На първата, която я цитираха. Което нищо лично на мен ми е така леко Меглена странно. Меглена Тачева. Да, друго, което е... Гледам ги, защото да. Човек не може да ги запомни. О, да, да, абсолютно, абсолютно, невъзможно е. Другото, което прави впечатление, е, че увеличаваме още броя на министерствата. Значи вече са 20. Значи в един момент сигурно... Не бяха ли 18? Не, 20. Аз лично два пъти ги четох. В момента по списъка са общо 20. Мисля, че на Петков бяха или 17, или 18. Да. Вторият министър, който е много интересен, между другото, министър на младежта и спорта е магистър по транспортна техника и технологии. Много хубаво, нали, експерт, но... Да, аз тук виждам и нещо друго. Аз мисля, че неговата дъщеря е била състезателка, да не си загубя листовете, че те станаха много. Да, да, да. Ами те казаха, че е помогнал на олимпийската ни инженер шампионка. Борил Кръстев, олимпийската шампионка по бокс от Токио, Стойка, да. Кръстева. Може би, да. Е дъщеря му или нещо. Еми, възможно е. Това не го проучих. Не, може и съвпадение, да, на имена да е. Да. Разбира се. Поживьомо видим, както се казва. Не знам доколко е хубаво да се говори. Той си е така инженер по специалност технология и управление на транспорта. Да, да. Да, и в момента кара добре. А с транспорт добре. Вие се занимавате. Да, да, така е. Така е. Добре, сега да преминем. Това ще е тема, която ще обсъждаме много дълго време. Да. Много неприятната ситуация с този автобус. Да, Бога прости, да, починалата 68 годишна жена. Наистина съболезнования на семейството на починалата. 19 други души са ранени. Надявам се поне те да нямат сериозни наранявания. Аз само да кажа на зрителите, че ви задавам този въпрос, защото вие се занимавате с транспортна дейност и тя особена дейност, превоз на опасни товари. Да, така. Затова очаквам да чуя и вашия неопасен коментар, просто... Не, безопасен превоз на опасни товари. Да. Моя коментар лично е, че има нужда лично транспортния бранш да се промени и специално автобусния превоз. Примерно в Дания всички автобуси, които имат темпо 100, т.е. те имат разрешително да се движат с 100 км в час, те трябва да имат задължително монтирани колани за безопасност. Те не са раменно бедрени, а са тазо бедрени, които по никакъв начин не нарушават комфорта, човек си ги слага и си, както аз съм седнал сега в стол, тук си просто имам един колан на мен. Да. Разликата от това да се возиш в автобус с колан и без колан е, живееш или не живееш, ако стане катастрофа. Ако автобуса се обърне, вие си представете един автобус с колелетата нагоре, но, той, този пътника, автобус е, да. Но пътниците биват залепени, така да се каже, за седалките, защото тия колани ги държат. Другото интересно, което е също в Дания, когато един автобус тръгне от точка А за точка Б, примерно да кажем, да дадем пример за България, София, Варна, шофьора казва: здравейте, аз съм вашия шофьор. Днес пътуваме по линия София, Варна. Ще спреме в Пловдив. В Пловдив сме в еди колко си часа. И накрая на това съобщение той каза: за да се возите в този автобус, вие задължително трябва да си поставите колана за безопасност. И мене лично много пъти ме прави впечатление как хората се качват, автобуса тръгва, никой не си слага колана, но в момента, в който шофьора го каже това, огромен процент, примерно да кажем 80-90%, го правят. И това може да се направи в България. Това е много лесно да се направи. Това отнема никакво усилие. Всеки автобус има микрофон, тук стоят на седалката на шофьора. Шофьора натиска едно копче, прави това съобщение. Да, след катастрофата с този автобус, който стана по пътя Тополовград, да. Свиленград, да, да. Какви са според вас версиите, защото се оказа, че техническото състояние, поне това, което слушах на автобуса, е било добро. Прегледа е минал, шофьора не е пил, всички необходими документи е имал. Ами те двете... Автобуса обаче е произведен 1997 година. Да, да, мисля, ами да. Това също трябва в един момент да се помисли
доколко не е редно тези автобуси да се... Зрителите виждат снимката и вие може да. Да, да. Аз слушах репортажите. Ми прокуратурата излезна с дежурните две обвинения. Първото е несъобразена скорост, което е, нали, най-дежурното. Второто е шофьора е виновен. Мокър път. Мокър път. Аз между другото преди 2015 година, преди 7 години, катастрофирахме в Гърция, се обърнахме с един камион на един завой и единствената причина аз да бъда тук днес е защото това не се случи в България. Спаси ни мантинелата, камиона беше спрян от мантинелата. Виждаме сега, излизат репортажи, снимки, каква е била мантинелата на място. Мантинелата ето, е била виждаме, запарена. Това, тя не се вижда сега. Да. И късмет наистина, че автобусът е спрян от дърветата, защото ако този автобус се беше обърнал, тук смъртните случаи щяха да са повече. Не дай си Боже. Значи, да, това не дай си Боже е нещо, за което ние може се, само да си го казваме. Ето е мантинелата. Да, ми мантинелата. Аз гледах снимки днес, тя буквално е била заварена, рязана от нея някакви парчета. Всяка една мантинела, която стои на един път, изложена на метеорологични условия, тя трябва да бъде подменяна регулярно. Не може една мантинела от живково време да стои и ние да се надяваме, ако стане нещо. Пътя бил мокър. Ами, нормално е да вали. То нормално е да има сняг. Ами, нормално е, да. Абсолютно. Зима идва. Карат се превозни средства с гуми на по 20 години, на 15 години. Никой не го следи това нещо. Вие сам казахте, автобусът е минал технически преглед. Да. Той просто е отишъл, някой го е проверял там 15, 20, 30 минути, лепнал му един стикер, давай. Реално той бил ли е проверен, дали всичко му е наред на него? Все пак госпожа Русинова, вие я познавате много добре, от Агенцията за пътна безопасност. Да, да, сещам се. Да. Сега се сети. Тя каза, че в този участък няма остри завой, но пък на пътя нямало и маркировка. Ами, да, маркировката в България, тя перманентно си я няма. В моето село преди няколко месеца минаха една из хора с една машина, направиха една маркировка. Един месец след това тази маркировка вече почти не се вижда. Да не говорим, че вечерно време при мокър път тази маркировка изобщо не се вижда. Тя все едно няма. Да, цени милиони за едни маркировки. Този път ще разберем ли защо наистина няма пътни знаци в някои участъци? Ами някои хора ги крадат, някои хора, примерно някой се блъсне в тях. Един млад човек като вас по време на студентските празници е влязъл в една дискотека с пътен знак. Когато го попитали откъде е, той казвам, не мога да разбера как попадна в мен. Да, разбира се. Ами, това съм го пропуснал, ама нали, да станем интересни и да сме забавни, какво ли не правят младите. Да, ама в резултат на това виждате, липсват пътни знаци. Една жертва, но както вие казвате, ако беше се обърнала в дерето... Вижте, ако примерно си представим автобуса, децата както от Лим, е така... Помним ги. Да. Магистрала, това е катастрофата на магистрала Струма. Какво стана с нея? Нищо почти нищо не стана с нея. Нищо не стана. Какво стане? Там също не е имало маркировка. Шофьора не е видял магистралата. Не е видял, че има отбивка, забил се в мантинелата. Автобуса се е самозапалил, защото е превозвал пътниците, от които са отишли в Турция, са си купили вместо да си купат, примерно, дрехи, са си купили нафта или бензин. Тази нафта се самозапалва и автобуса изгаря. Добре, това може би ще се говори много дълго, но как може да се предотвратят следващи катастрофи? Все пак вие сте човек, който се занимава с този проблем. Ами нека първо започнем, нека първо водачите, ето тук ни гледат доста хора, вашето предаване е много гледано предаване, нека самите водачи, господа, аз също съм професионален шофьор, имам D категория, въпреки че освен курсовете не съм упражнявал професионално да бъда водач на автобус, правете го, казвайте, трябва да има кампания, в която да се обясняват тия неща. Ако трябва да се направят видеа, които се въртат регулярно. Добре, извинявайте, в кой век живеем? Не можем да сложим пътни знаци, не можем да направим маркировки по пътищата, не можем да ремонтираме една малка отсечка, едни тунели по автомагистрала Хемус вече. Колко години ги ремонтираме? Ми от 15-та година, 7 години и ще си ги ремонтираме. А не, преди това имаше повече. Ами, имаше един период, в който се караше. Имаше един такъв период. Аз си го спомням. Но после... Сега пак ли са затворени, защото бяха казали средата на декември ще ги пуснат? Ами сега правят един мост, един виадукт го правят. Те има още, аз миналия ден минах, щях да ги буря точно колко останаха виадуктите, които не са направени, не успях да го направя, но мисля, че са поне още три виадукта, има четири, които остават да се правят, защото тя е една фирма, която го прави. И
регулярно затваряме това, затваряме онова. А това с камионите, което се случва, е пълно... Аз го казах във вашето предание. Това си е пълен геноцид. А там няма ли вероятност, когато тези тежкотоварни коли минават по този стария път през Витиня? Той е много тесен. Той е много тесен и опасен. Слава там Богу, нищо не е станало. Ама напротив, стават постоянно стават неща. Има смъртни случаи. Камион с камион ударят ли се? Там хубавото е, че се кара поне с ниска скорост. Там ако при челна катастрофа камион с камион, 100% и двамата шофьори загиват. Това е, няма друго. Просто камионите се смачкват и това е. А аз не мога да разбера. Аз искам да пиша писмо до министъра на регионалното развитие. Между другото, аз лично смятам, че... Кой? Сегашния или бъдещия? Това е въпросът. Затова не съм го изпратил. Аз съм го започнал от това, но то няма някой да се задържи, докато български пощи го занесат до министерството. Може вече да е сменен министъра. По електронен път вече, нали? Да. Имаме електронно правителство. Да, и министър имаме, както е най-важният. Да. Та въпросът е, че аз не мога да разбера защо примерно не се пускат тия товарни автомобили в тъмната между 20 часа и 5 сутринта. Какъв е проблем? Няма никакво движение по магистрали. Да. Какво пречи тия камиони да се движат по магистралата? Да не говорим, че от София за Варна, който е, пътя преспокойно може да се минават камионите по магистралата. Те камионите им е по-трудно, нали, понеже като са натоварени, все пак Витиня си е голямо изкачване, нали, се движат с по-бавна скорост. Но тези, които пътуват за София, за Варна, преспокойно могат да се движат по магистралата целодневно. На Витиня стават много катастрофи. Разкачат се ремаркета, излизат камиони извън пътя. Там стане ли катастрофа? Преди няколко седмици, месец, може би, беше станала една катастрофа. Линейката не може да стигне на място. Двете посоки, пътя просто е затворен. Това е безбожие. Извинявайте, но в някои държави винаги се оставя място, където могат да минат линейки, пожарни коли, но при нас този момент го няма. Ние мина предишния път, когато бях при вас, точно го показахме. В Германия се казва Rettungsgasse. Това е спасителна лента, която всички отият надясно, най-левите отият вляво, за да може да стигне. Но когато пътя е прекалено тесен, няма как да стигне тази линейка до там. Добре, все пак в края на краища говорим за транспорта и за всичко това, което се случва. Аз искам да ви помоля за един коментар. Вие като млад човек явно не помните, но аз знам, че има два проекта, които са много годишни. Те са свързани с тунели. Шипка, да, и Петрохан. Да, да. Ами аз Шипка не помня кога. Аз не съм бил роден, когато е започнал. Ами той е на 100 и няколко години. Да, така че никой от нас не е бил роден. Да, да, може би още, ако римляните между другото са го били почнали да го строят, може би щеше да имаме тунел. Ами аз лично смятам, че няма нужда от тунел под Шипка. Което, да, нали, сега тук може някаква сензация хората да тук кажа. Тук е вече нещо. Хората от този регион. Да, но моето мнение какво е? От Габрово, където е разклона след Етара отгоре, до Шипка, до село Шипка са точно 23 км и половина. Ама много завой. Ами не са чак толкова много. Има завои, които преспокойно могат да бъдат... При зимата е много опасно. Трудно се преминава. Аз миналата зима го минах, не беше чак толкова опасно. Случи ли си добро време? Не. Случих огромна мъгла, между другото, и беше много трудно да се кара, но аз лично смятам, че може да се използва технологии, в който пътя да бъде разширен. Това е вече друг проблем. Да. Да се разшири пътя и... По този начин не може... Но все пак този тунел ще реши много проблеми. Всичко става много бързо. Този тунел ще създаде огромен проблем и го построят в чакайте протести в Казанлък. Казанлък няма околовръстен път. Тоест, ако пуснат цялото движение да мина през тунела, както те говорят, че ще пускат всички камиони, Казанлък ще се напълни с камиони и хората ще излезнат и ще почнат да затварят Казанлък. Казанлък трябва първо да му се направи едно околовръстно, както направиха на Габро, или да се използва пътя, който е от Шипка през... Те са две села, второто го забравих, но третото е Дунавци. Или да се използва този път за достигане до Подбалканската, или да се направи много околовръстно на Казанлък. Там от Шипка, където се отклонява, да, в дясно. Да, в дясно, да, точно, да. Но разбира се, не през селата. Да. Нещо зва беше, излезаме главата. Но не през селата, а трябва да има околовръстни на селата. Камионите нямат място в селата да пречат на хората да си почиват. Добре, понеже използвам вашето присъствие, да ви помоля да кажете няколко думи, тъй като вие се занимавате с транспорт, имате такава фирма, тол системата помага ли ви? Не, на мен не ми помага и тя и на никой не помага. Тя помага на определена клика хора, които работят. Ние с вас го коментирахме веднъж. Какви заплати взимат по 200 лева на час, между 40 и 80 хиляди лева на месец. Момент. 200 лева на час. Да, аз миналия път ви го бях... мисля, че беше... Сега не си ги спомням точно, но около 200 лева. И това са, нали, експерти. Младши, старши, там вече стават повече. Еми, 100 да са.
Еми, 100 да са, да. Тази тол система е изключително скъпа. Е, защо получавате заплата на час? Ами, то като го разбиеш 8 часов работен ден, 40 часа на седмица, 40 000 лева долу-горе, толкова идва. Не, защо получават такава голяма сума? Каква работа вършат толкова? Не мисля, че вършат кой знае каква работа. Не мисля, че вършат работа. Това са при вас, да речем, е възможно. Занимавате се с безопасен превоз на опасни товари. Да, да, но и аз не получавам такива заплати. Да. Аз не познавам човек, който получава такава заплата. Но тук говорим за едно грабене на бедния български народ. И докато тази тол система не получи една ревизия и не се направи една проверка да се види реално колко се дава, тя тук наскоро спря тази тол система. Да. Тя не работеше. Куриоз е, че държавата, ние сме в единствената държава в Европейския съюз, която има тол система и държавният оператор не предлага бордови устройства, чрез които да ни следи и да отчита къде се движат камионите. Във всяка една нормална държава на границата може да спреш да си купиш машинка, да минеш през държавата транзит, след което тази машинка да я върнеш. Добре, сега няколко въпроса, тъй като и времето много напредва. Да, с вас времето винаги лети. Благодаря и с вас така. Сега, днес една новина и тя е от вестник Телеграф. Обмисля се въвеждането на задължителна гражданска отговорност за тротинетките. Да, тротинетките. И как ще стане? Ами, ако вие имате... Това е малко малумно нещо, би го нарекал аз. Цялата ни застрахователна политика. Аз, примерно, ако нещо зависи от мен, бих го направил всеки човек да си има право да си направи застраховка. Тоест, вие се обаждате на един застраховател и му казвате, аз искам да имам застраховка за колело, тротинетка и мотор. Аз, примерно, имам 4 мотора. Аз на тия 4 мотора трябва да им плата и на 4-те данъка. Окей, нали? Мои са си, плащам си данък. Вие имате 4 мотора? Да, имам 4 мотора. Единия, но аз съответно не мога да ги карам и 4-те едновременно, но за да ги карам тези мотори, аз трябва да платя и на 4-те гражданска. Да. Защо не се направи гражданска отговорност на водач? Тук говорим за тези мотори, тротинетки. Да, разбира се, ако аз блъсна вас, примерно с моята електрическа тротинетка и... Вие трябва да ме осъдите мене. Много по-лесно е да се обадите аз да ви кажа, ето това ми е застрахователя, свържете се с него. Но ако имате няколко тротинетки, какво трябва да ме правите няколко застраховки? Вие може да ги карате всичките наведнъж? Не можете. Така е, но... Да не говорим другото. С това спиране от движение. Аз си правя застраховка на мотора, примерно, от март до септември, но октомври, нали? Зимата мотор никой не кара. Този мотор, като му изтече гражданската, те ми го спират от движение. Аз си пускам нова гражданска, обаче някога мотора веднага бива пуснат в движение, някога отнема 2 седмици. Тоест аз съм си платил данъка, платил съм си гражданската и в същото време не мога да си използвам мотора, трябва да отида прямо в КАТ да си пусна молба да ми го възстановят. Това според мен лично е пълно малумщина. Така е, тези дни прочетох и нещо много интересно. Става въпрос за страхуването. Ако автомобилът е на лизинг и бъде откраднат, спирате да плащате за страховката, това вноските и и те трябва да ви възстановят сумите до този момент. Някаква такава система от застрахователя да се поемат. Това не го знам. Това нещо ново, не знам, аз на един приятел му откраднаха... Това всеки ден излизат такива, да. На един приятел му откраднаха колата и той почна да се моли в един момент да не му я намерят, защото се оказва, че ако ви откраднат на вас колата и след определено време полицията я намери, тая кола отива в един гараж някъде, там се полицейски. Плаща. Не знам дали, невероятно не се плаща. Но вие тази кола никога повече не я, може да я видите, нали, ако отидете оттам да си я видите, но вие не я получавате, защото тази кола е веществено доказателство, което не се връща. То е там по делото. Ако някога намерят кой е откраднал, това е колата за брата. Ако това дело не продължи с години, тя си стои там. Да, тя си стои там. Съответно, застрахователите, ако имате каско, те ви казват, ама господин Колев, ние ви намерихме колата. Какво ще правим с Дунав мост и другите мостове, които щяхме да строим, защото положението там е трагично? На Дунав мост ще се повтора и по третия, и по петия. Трябва да се направят гишета, за да може да минават повече камиони. Аз лично смятам, че това е политика на Европейския съюз. Нас да ни бият по главата и нарочно, тенденциозно се правят тия големи задръствания. Няма друга логична причина. Трябва гишета и трябва един камион да мине бързо. Не може сега, 48 часа един камион да минава граница. Да, писмото ви трябва да бъде адресирано сега до господин Прошко Прошков.
Той е кандидат министър на транспорта. Да. Но аз това преди малко исках да ви кажа. АПИ няма място в Министерство на регионалното развитие. АПИ контролира как се поддържат пътищата. АПИ трябва да отиде в Министерство на транспорта. И тогава ще си адресирам писмото до господин Прошко Прошков. А сега ще имам две писма. Едно до него и едно до кандидат министъра на регионалното развитие, който, чието име в момента не мога да го кажа, но ще си го адресирам, живот и здраве. Нищо не казахте, тъй като сме на финала за тунела под Петрохан. Тези да. Пак имаше протести. Ами, не може да... Витиня е една огромна артерия. Не дай си Боже, някой направи терористичен. Аз, извинявам се, че пак се връщам на Витиня. Гръмне Витиня, паднат виадуктите върху стария път. Край. Да. Ние трябва да имаме диверсификация. Диверсификацията, тя нали сега е много модерна дума покрай енергийните източници. Трябва да имаме диверсификация на маршрутите. Тунела под Петрохан трябва да го има, защото това ще облекчи движението много на товарния трафик и на автомобилистите и ще намали катастрофите. Все пак, ние тук в България човешкият живот няма никаква стойност. За съжаление, това е истината. Виждаме, ако имаше стойност, някой ще направи някакви мерки сериозни. Не само да се крият по храстите, да ни снимат на 40, където преспокойно човек с 80, ако мине няма никаква безопасност за никой, да идват и ни глоби по 500 лева. И това е. Ние казваме, окей, смъртните случаи намалели. Намалели, ама не са намалели. Добре, много ви благодаря. Ще ви очаквам в най-скоро време да продължим този разговор. Колегите ме предупреждават, че така вече навлизаме в времето на рекламите, което е малко опасно. Да, не е редно да е редно. Благодаря ви, Дениславе, за днешното гостуване. И аз ви благодаря. Време за реклама.